Нали? Хайде! Оттам! Он чуко направи там. Къде да стане? Хайде да стане! Ей, на тази малко наляво! Живе! Малко наляво! А да е назад първо! Айде другия! Уей, къде? То. И всички се навират там. Всички минават по един и същи начин. Той явно е ниско и не го виждат там, че... Ай сега ляв, давай. Виж го, виж го. Ляв, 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 дай ляв. Ако се засилиш, ще се качи. Ако се засилиш, ще се качи, ама те не виждат дупката. Ако пъхнат един камък в тази дупка, ще се оправят нещо. Ей, засили го малко, е. Виж кой ще влиза. Тук бе, тук от нашето горе. А там пък е абсурд. А, там мекото там да забрави. Аз да ме гледам. Аха. Няма сега като... Дупката не може да стигне от дупката край. Да се качи просто е тук отгоре. Ако даде пътно в ляво там него... Да, да, да стъпи гумата отстрани да върне. Да, дай газа, да, той го тръгва леко. Да, трябва силка за силка, не знаеш. То блокаж няма ли това? Гледай сега какво става тук, руската сила. Само не ми ти кажа, че се качи от първия път. А, ние бе. От първия няма, от втория ще се качи. Ще го направи за смях. Просто сега ще я засили и ще гледаш къде ще скочи чек. Готов е! Ай, сега след си там. Той сега ще се качва от там. Това е много преди. Обаче, това е не бъде.
Russian Power! Иде абсурд е го качество. Я видим пак, да са дали ще му вземе това? Се пак закачи. Той е от качалка. Голям зор ще види. Айде господин диджей, давай! Давай, гад! Ай, сега имаме за отхелка. Пробай! Няма! Абе, дай, ти си снима ли го как падна? Обаче го пусна. Оставих ми лиги! Еба го пусна! И го сега там беше отстои. Но той ще падна. Кажи? Да, ще така не стои нататък. Не, не, той няма. Добре, стая направо. Къде иска да тръгнат нагоре? А тате. Ай, той изяме. Тези нам после какво ще ги правите. Без газ на първа банда! Колко сте водни по модни? Стоя не тръгва. Това му го като това кован ще направи това, бе. Матирай! Давай! Аз съм откъсал на тритонен дръж. Момчо! Да поведеш горе, огаси двигателя, чуре! Коя по-обезде с колата? Да, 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 да. Ще помочи си чуре, не си върта. Да си върт баре, не е един от нас на гера. Аз говоря, че си върт. Да? За кога си не вътре, сега? Дай на свобода. Сурка, за един коля на свобода. Ема пас на работа сега го правите. Сега на кълката долу. Ама, че е колко стрел? Порал, бе, да взема. Да взема с сурка. 8 стенкела сигурно ще държи. Ма аз се за едуката време. Ате. Е, това са ли. Боже ми! Пия стресни, стан. А тази? Ти на камера това не може ли по... Давай! Добре, тигна!
Thank you.